Когато историята говори, дори водещите мълчат. Днес ви представям един от тези, които в друга страна и при други нации щяха да са част от съвета на мъдреците. Този човек е управлявал държавата. Той много е строил. Дори НДК се смята за негово дело. Знае как стоят нещата и как се прави история. Такива хора в България обаче не говорят много. Не защото няма какво да кажат, не че са се обрекли на мълчание. Просто не им се дава думата. Днес ще се опитаме да му дадем думата, а ние скромно ще си мълчим и ще слушаме разказа, който един ден ще бъде част от историята. Момчета и момичета, другарят Григор Стоичков, заместник-председател на Министерския съвет на Народна република България. Позволете ми от името на Централния комитет на Българската комунистическа партия и правителството, от името на целия народ, да изразя нашето всеобщо задоволство и голяма радост и от сърце и душа да ви приветствам като най-желани и мили гости. Тодор Живков, ти си му до лявото рамо. Не знам. Винаги си му бил до лявото рамо. Какво ще ми кажеш за него? За Живков може да се говори много. Въпросът е какво вас ви интересува. Това беше тайната на Тодор Живков. Не мога да знам неговата тайна. Криеш ли нещо? Според мен не. Как беше Тодор Живков с жените? Не мога да ти кажа. Според мен беше далеч от тази работа, въпреки че сега се говорят някои неща. Аз съм виждал така на театър, на други, значи около него ходеха. Нали, представяха се. Той на няколко от артисти е дал апартаменти, това са нормални неща. Отидат при един президент, да не може да помогне. Беха му минали годините. Беха му минали годините? С алкохола как беше Живков? Не. Той не пиеше поначало. Той е бил на моя рожден ден. И на 50-та и на 60-та години. Един сервитор го служиш от обото. Внася една чаша червено вино. Не, чаша. Сипва една чаша червено вино, остава един пръст. Той сипа газирана вода и си изтегля. Цела вечер той изкарва с една чаша червено вино. Отпие 2 гълки и сам газираната вода е до него. Сам си пие. И винаги му в чашата има нещо. Той не пиеше. Поначало не пиеше. Той не можеше да носи. И с него се не постъпи коректно. Не е за приказване. Вие не знам дали знаете, но когато Политбюро той си даде оставката, аз бех последният човек, който съм бил при него по оставката. Аз съм го разказвал това. Не, това е на 9 ноември, нали? Предния ден. Да. Какво се случи тогава? Съобщиха ми да отида в 10 часа при Живков. Това е на 9. На 9, да. 10 часа. Отивам аз при него, добър ден, какво ще пиеш? Още едно кафе ще пия. Каза, извиках тук да споделят с тебе. Аз на заседанието на Политбюро ще си дам оставката. И аз му викам, тогава това са нормални неща. Човек работи до някога и си дава оставката. Ти си имал обаче информация, че ще има такова нещо. Знаел си нещо? Аз знаех. И казвам, въпрос е дали сега. Дали сега? Въпрос е само дали сега. Как ми отговори? Казва, нашата икономика е много тесно свързана с съветската икономика. Ти знаеш колко нефт получаваме, колко консумираме и че продаваме от този нефт. Знаеш други какво получават. А нашата селскостопанска продукция и нашето производство на промкомбинатите отива в Съветския съюз. Без Съветския съюз България не може да се развива. А към мен вече има отношение не само в Горбачов, но то вече е пренесено в ръководството на КПСС. Аз не трябва да преча на отношенията на България с Съветския съюз. И затова трябва да излеза, да сложим човек, който съветските хора го признават. Това опровергава идеята, че той е бил изненадан и е бил свален. Той си подава оставката наистина сам. Така ли ми казваш? Той сам си подаде за.
Той си е написал за това. Има един кадър, където ги дават политбюро и Живков изглежда изненадан. Изглежда такъв... не на себе си малко изглежда. Ще ви отговоря на този въпрос. До сега не съм говорил по този въпрос. На заседанието на политбюро той влиза. На 10-ти. На 10-ти. И каза: другари, има една точка. Аз си давам оставка, ето тук е написано. Не я чете. И така с няколко думи обясни. И предлагам за мой заместник, това, което ние двамата бехме уточнили, Георги Атанасов. Да. Георги Атанасов, тя е дълга история. Аз, като излезах от Живков, отидох при Георги Атанасов, казах му и така. Даже го накарах, той се свърза с Живков, отиде. Той каза: аз ще си дам оставката. И ще предложа Петър Младенов. Това аз го Живков ми казах. Още знаех за Петър Младенов. Аз му казах на другара Живков, че Петър Младенов не е за генерален секретар. Григор Стоичков каза на Живков: Петър Младенов не става за генерален секретар. Аз казах, че той е откъснат от българската икономика. Какво е? Откъснат от българската икономика. Да. Че той на заседание на Министерския съвет много редко идваше. А когато Политбюро разглежда икономически въпроси, той стане, отиде и каже нещо на Живков и Живков слуши. Той има дипломатическа среща, да го освободим. Да. А основната работа на първия секретар е икономиката. Да. Знаеш. И за това аз казах, че не. А защо той имаше такъв вид Живков? Не, сега ще кажа за него. Да. И се реши. Живков ще бъде освободен от генерален секретар. На пленума ще се предложи за не генерален секретар, а първи секретар Петър Младенов. Като се реши това, аз бях човека, който станах в Политбюро и казвам: много моля сега някой да извика съветския посланник и да му каже, че има такова решение. Въпреки че бях убеден, че съветския посланник послушаше състоянието на Политбюро. Живков каза: аз вече не имам работа в Политбюро. Аз ставам и си отивам. Тогава Петър Младенов предложи някои мероприятия, които беха правилни. Значи явно, че той се е подготвил предварително. Да се благодари на пленума на Живков за това, което е направил. Да му остане вилата, която той ползва. Да му остане кола, да му остане охрана, да му остане лекар и така нататък. Нормално. Толкова време е било начало на държавата. И това. На заседанието на Политбюро не се реши да бъде освободени от Държавния съвет. От председателя. Това го вмъкнаха по времето на заседанието горе. Това е така тактика малко. На Петър Младенов... Той издава поста от партийния пост. Сдава? Той издава партийния пост. Обаче държавния не го сдава. Не, а те съобщиха. Решението, прочете, кой го прочете, не помня, Георги Атанасов ли беше, освобождава от генерален секретар и председател на Държавен съвет. Те добавиха, те го свалят от власт. Ето това и Държавен съвет той не знаеше. Това го втресна и застана такъв. Ето това е отговора на въпроса. Значи той разбира, че подава си оставка от партията, те го махат от държавата като държавен глава. Без да предварително. Без да го кажат и той в този момент остава изненадан. Изненадан, точно така. За това имаше и такава полза. А то се беше решило да се освободи, даже да има кабинет там от време на време, ако иска да ходи. Но това предварително на него не беше казало. Той там го чу. Защото заседанието на Политбюро се оформи. А след това... Той все пак е очаквал да остане още във властта. Може да даде партията, но не беше сдал държава. Но фактически на заседанието на Политбюро беше, той не се реши въпроса за Държавния съвет. Това е истината. Какъв беше конфликта Луканов-Живков? Тя е голема историята. Тодор Живков издигна Андрей Луканов като много умен и много надежда. На мен е казвал: какво ще каже за Андрей Луканов? Казвам: умен, но не организиран.
Той е разпилян. Разпилян. Ако отидеш на неговото бюро, купа е така. Иван Шпатов идва при мен да подпише, викам, това не е за мен. Това е за Андрей. Отиде да го подпише. Вика, ако отиде, ще го остава и не мога да намерим после. Той беше. И аз го казвам на Живков. Умен е, но е много разпилян. Не си прав. Не си прав. Всички ви слага в джоба си. Това са думи, от Живков казваме. Ние работихме с Андрей Луканов добре. Той се отнасяше към мене добре и аз се отнасях. Аз съм го търсил по някои въпроси, той ме търсил. Като колектив работехме добре. Минава доста година, две. И Живков един път ми каза, ти какво ми каза за Андрей? Казах ти, че умен, но не организиран. Той казва и некоректен, нечестен. Викам, защо? Казва, аз го виждам, че е умен, но му липсва опит. Той не е бил на партийна работа. И казва, споделих с някои членове на Политбюро да го направим първи секретар на Пловдивски окръг. Втория окръг в страната. Да. Да натрупа опит и след това да го издигаме, като бъдеш ръководител. Извиках Андрей и му казвам, Андрей, липсва ти опит, предлагаме да отидеш в Пловдив, първи секретар, ще направим член на Политбюро и така нататък. Той ми благодари, казва, ще се посъветвам и с жената и след няколко дена ще кажа. И след това дойде и каза, другаря Живков, благодаря за доверието, но моята съпруга не иска да отиде, аз имам язва, нещо боли ме и така, че не може да отиде, съжалявам и така нататък. Не е да вика това. Той го е страх в окръга. В един окръга първият секретар трябва да познава и селско стопанство и промишлено, така вика. Страхува се от отговорност. Но не го сметка. И защо да е нечестен? Така, как? Казва, че е нечестен. Но той казва, той заиграва. Заиграва? Какво значи? Заиграва. Пред тебе говори едно, пред други. Това имаме преди заиграва. Това Живко го е казал за Луканов? Живко го е казал пред мене. Той вика ни клепи пред съветските хора. Той е член на изпълнителното бюро на СИФ. Ходи редовно. Той ни клепе. Вероятно има някаква информация. Тодор Живков. Сега има 100 години от рождението на Живков. Трябва ли да се чества тази дата? Според мен да. Как да се чества? Ами аз мисля, но никога не съм го казал. Ето сега за първ път го казвам пред вас. Мисля, че трябва да се създаде един инициативен комитет, който да обмисли някои мероприятия и да се организира честване. Трябва да се направи в София, в град София едно големо събрание. Трябва да се направи в Правец, Ботевград, в Етрополе, в този район. И даже в градовете, в които той има някакъв принос и има авторитет. Що да не се направят такива събрания? За 100 години. Все пак той целият си живот е просветил на БКП и на нашата страна. Още повече, той е един скромен човек. Всички подаръци, които е получил като президент, направихме специални няколко зали в Бояна, в резиденцията, и всичко там той е дал. Всичко. И това вече много се знае, така че той се различава от много други ръководители. Това означава, че Живков трябва да има паметник, според тебе. Да, трябва да има. Къде да го сложим това паметник? Той си има правец, в правец си има. В София трябва ли да има? По-моему трябва да има. Къде? Това е въпрос на решаване на архитектите и на градското ръководство. Плоча. Не, паметник трябва да има. Що на Позитано не го направят този паметник? Не мога да кажа аз. Не е ли добра идеята на Позитано? Може да се обсъди този въпрос. Може да се обсъди. Живков, ако беше жив сега, как ще да постъпи в тази ситуация? Сега, ако управляваше той. Той нямаше позволи икономиката да отиде в такова положение. Живков не е икономист.
Но той изключително много се занимаваше с икономиката. Той не даваше детайли. Но аз съм бил, викал ни мен и някой други министър-председател и каза, това въпрос не върви. Я вижте защо. Разкрийте причината и дайте предложение какво да правим. Той даваше идея, подсказваше нещо. Освен това той държеше. Аз за един случай не съм бил, Станиш Бонев го разказва. Предстоеше едно увеличение на цените. Ние тогава официално се увеличаваха. Георги Карманов идваше вечер по телевизията, предната вечер и разказва защо. Предварително той вика групата, която работи по повишаване на цените. Те са му дали списък. И така, буточната корекция. И за един път той вика, как си позволявате да предлагате повишим цената на хлеба? Там е било предложено и цената. И прави там и всичко друго му е цената на хлеба, основният продукт на българина не трябва да се увеличава. И ако знаете, в едно време цената на хлеба беше много по-евтини. И тук селяните от около София си купуваха хлеб и си хранаха животните. Но после се коригира. Исках да ти кажа, че той мислеше по тия въпроси. Как ще се отрази на обикновения човек? Сериозни мерки се вземат за редовното снабдяване с хранителни продукти и задоволяване нуждите на трудещите се. Изпълнението на държавните зърнодоставки осигури хляба на народа. В тези модерни магазини може да получите бял хляб, банички или типов хляб. Кой трябва да бъде съден за неуспешния преход? Кой човек? Тук не може един човек. Кои са? Много са. Най-напред трябва да ви кажа, аз съм откровен човек. Прехода от социализма към капитализма, кой го започна? Кой? Комунистите? Ръководството на БСП. Да. В лицето на Петър Младенов, Андрей Луканов, Добри Джуров и тогавашните членове на Политбюро. Те започнаха преход. И как говорихме? Преход към демокрация и пазарна икономика. Да. Така беше кръстено. Да. Не беше удобно да каже, че е прехода към капитализъм. Към капитализма. Да. От тук започна прехода. Защо си даде Андрей Луканов ставката? Защо? Защото докара положението да задъра на улица. И не виждаше как да излезе това положение. И най-лесното беше, аз си даде оставката. Значи първият човек, който съжеше Луканов. Луканов. А Петър Младенов защо си даде оставката? Да не би за тая реплика. Тая реплика, аз бех до него, което го е казал. За танковете. За танковете. Даже ми викаха в следствията, викам, не съм чул такова нещо. После викам, аз им викам на следователите. Пък като я е казал какво, дойде, не дойдеха. И ако трябваше да дойдат, се налагаше. И това можеше да стане. Каква е от тая реплика, той ще излезе? Андрей... Тогава можехте заедно с Петър Лев да прегазите всички на площада с тия танкове. Нямаше прогазване. Там, като се появиха танкове, всичко трябваше да се разбие. Защо да го драматизират, бе? Но не е това бедата. Бедата, че и Петър Младенов използва тая реплика, си яде оставката. Защото Петър Младенов не познаваше нашата икономика. Значи ти обвиняваш хората, които са абдикирани в онзи момент. Абдикираха, да. И Андрей Луканов и Петър Младенов абдикираха, отдадоха си оставките, защото не виждаха какво да правят. Те бяха останали, щеше да стане революция, война ще стане. Не, ще стане, можеше прехода да бъде по-легален. Какво стана? Ние си оттеглихме от него. Кои вие? Червените? Червените. Филип Димитров, министър-председател, Желю Желев, президент. Какво направиха с селското стопанство? Разсипахме го за месеци. Създадоха се специални комисии за ликвидирането на ТК-10-та. Желю Желев... Трябваше да върнат земята. Желю Желев излезе с една реч в село Конска Брезнишко и каза, сега българският селянин ще стане милионер. Станаха, земята пустее. Защо така не направиха чехите, примерно? Чехите, това ми го разказва заместник председател на Министерския съвет на Чехия.
който по наше време беше, но беше в България по друг повод тук и искаше да се среща с мен. Аз специално го питах. А ми казва, ТКДС-тата, крадните в ТКДС се недоволстваха от районните комитети на партията и областните комитети, че им налага председателите. Да. При тия събития казахме, сега районният комитет няма да ви налага, вие си преизберете председатели. Ми вика 80% преизбраха старите председатели и 20% ги подмениха. Казахме, който излиза, всеки, който пожелае, може да излезе, но трябва да знае, че земята ще получи на края на блока, а няма стърсове блока. Единици излезнат. Това не е честно, защо на края на блока? Той трябва да си получи дедовите си земи. Не може да получи, защото това е блок. Блокирано е, направено вече блока, всички се обработват и навсекъде така. Комасацията, като става сега, ще правим комасация. Ти си против връщането на синорите, така разбира. Връщането на синорите, ти си против. Да. Комасация ама хората си искаха земята, как няма да им е върне? Земята ще им се даде на края на блока. Цяла Европа, като направиха комасацията, така ли станаха? Ще им върнете при камъните там. Няма да им върнат, ще им върнат качество за качество. Това тия въпроси са решими. Но ние по-добре да пусте, отколко. Не, това е най-големото престъпление на ТКДС. Филип Димитров имаше комисии, специално представители за ликвидирането на ТКДС. Да, ликвидационните, така се наричаха, ликвидационни комисии. Ликвидационни комисии. Значи ти сега ги изредеш, това са виновниците за прехода, за начина по който мина. И от червените изреди, и от сините изреди. От тук започна. След това се сменяваха председателите, но най-крупните деятели за разрушението, това са Желев и Филип Димитров, които ликвидираха селското стопанство. След това додеха други, Жан доде. Той прокара една линия от Беловласия къл не искам и запътачи финансите, когато в България имаше такива силни финансисти. Но той се обгради с своите студенти от Москва. Така се ръководи държава. И следващия, който крупно нанесе на промишлеността, това е Иван Костов и Филип Димитров. Значи има две двойки. Едната съсипа селското стопанство, другата са. А всички, които беха, съдействаха да се разрушава България. Това е положението. Сега като гледаш капиталистите, нашите капиталисти, българските, те са по някакъв начин свързани с държавна сигурност, те са синове на номенклатурата. Има и такива. Има такива, да. Но това, което го казва Бойко Борисов, че от държавна сигурност са на вързлови места и пречат на развитието, е пълна глупост. Не е вярно, мислиш. Тия, които можеха да вършат някаква работа в държавна сигурност отдавна, не само са в пенсия, не са живи. Той не може преди 20 години. Те тогава беха на 60 години. Тия ръководителите в държавна сигурност, които можеха да вършат нещо. Те вече или са в старо напреднала, или вече не са живи. Така че не може да се говори, че държавна сигурност е оставила хора в възловите места, които сега пречат. Оправдание. Това е филм-портрет на заместник председателя на Министерския съвет на Народна република България, другаря Григор Стоичков, човекът зад лявото рамо на другаря Тодор Живков. Неговият личен портрет е неотделим от пейзажа на социализма. За да оцелее тогава един човек по онези върхове на държавата, е трябвало да бъде голям играч, умник и стратег. Минаха повече от 20 години, откакто този човек не е на власт. А ми се струва, че е доста по-адекватен от днешните политици. Продължаваме да говорим за миналото, което ни направи такива, каквито сме днес. Вярно ли си ударил по масата на Тодор Живков? Аз като заместник председател изпълнявах и функциите министър на земеделието. И тогава да се реши да се създадат аграрно-промишлен комплекс, Министерството на земеделието се разтруи, да се създаде като стопанска организация. Аз не бех много убеден в тая линия, обаче подготвихме конгреса, така както се прави един конгрес на партията, така го подготвихме добре. Но уговорката беше част, че изпълнява временно функциите на министър на земеделието и след това ще остана само в министърския съвет. Пред последната вечер ми вика Живко при него и казва:
Утре откриваме конгреса. Аз ти казах, че ти отиваш временно. Но тук с членове на Политбюро обсъждахме и те казват, няма кой. Само Григор Стоичков трябва да остане, за да си издаде работата до края. И затова тая вече вода разговор. Аз му казах, аз трудности на партията няма да се давам. Ще отида. Но искам да ми разрешите аз да си подбера екип силен. Като казах това, той бръкна в жоба, извади едно личе и вика, ето го екипа. Да, ти готов екип. Готов екип. Прочето го и тогава нервите не ми издържаха, ударих на масата и казах, с този екип аз не мога да работя. Удари на масата? На масата. Той как реагира? Той така ме погледна и нищо. Вика, щом не можеш? Викам, и се разделих. На другия ден аз откривам конгреса. Той изнесе доклада. И след това се оттеглихме. Така бе порядъка. Значи, през видео пият кафе. И аз казвам, добре, Живов, моля да ми извиниш за снощи, че аз ударих на вашата маса, знаеше, но нервите ми не издържаха. Той вика, остави я с нощната вечер. И така завърши разговор за Живков. Може ли да те върна в онази година, 86-та? Да. Какво стана на Чернобил? Къде беше тогава Григор Стоичков на Чернобил? Това беше април месец, нали? 26-ти, кой беше? 26 април. Да. 26 април става аварията в Чернобил. Аз съм тук в Министерския съвет. На нас никой официално не ни съобщава. На 1 май имаше манифестация и валя даже дъжд. След 1 май, след манифестацията, аз заминах със семейството си във Велинград. Ама не знаеше нищо? Не, нищо не знаех. А чужди радиостанции не говориха ли? Никой не знаех нищо. Може да са съобщавали чужди. Но аз не знаех и официално никой не е съобщавал. На 2 май на мен ми се обажда министър на народното здраве Радой Попиванов и ми съобщава, че има такава авария, че има известни последствия за Европа. И каза, че при него в момента се събира съвещание да информират и да набележат мерки. И аз му казах, добре, провеждат, аз утре ще се върна. А на онази манифестация на 1 май, къде се намира Григор Стоичков тогава? На манифестацията. На Мавзолея? На Мавзолея. На Мавзолея? Да. Всички беха на Мавзолея. Кой реши да не съобщавате по радиото, примерно? Някой взел това решение? Не е обсъждан въпросът. Защо по радиото съобщихме? Шиндров излиза по радиото и обясни. По радиото излиза Шиндров и обясни какви мерки да се взимат. Кога? На кой ден? Не мога да ви кажа точно на кой ден, но ние докато се ориентираме там, значи може да било на 2-3. А какво ще каже за тази легенда, че Политбюро яде други зеленчуци по това време? Това е измислено нещо. От кой? Измислиха го от някои специалисти, в това число от Института по атомна енергия, от болницата в 4 километър, не знам как се казва. Ти взимаш ли хапчета йод тогава? Не. Никой не е взимал. От ръководството никой не е взимал. Защото, нали знаеш този грозен слух, че тогава Политбюро и ЦК ядат... Не, нито Политбюро, аз съм бил Политбюро, никъщо не съм взимал. Аз съм показвал, тук имам градина, Зеленчукова. Тук моите внуци, тук големият внук беше постоянно при нас, тук си береше марули, измиваше мълбава му добре и ги консумираше. Не се е налагало. Ние имахме замърсяване под 0,5. А до 0,5 не трябва да се провеждат никакви мероприятия. Това е доказано. Ние сме на 10-то место по замърсяването в европейските страни. До 10-то место. И никъде в никоя европейска страна не са провеждани такива крупни мероприятия, които ние проведохме. Само да един куръс да видиш. Когато нас ни осъдиха,
На мен ми дадоха 2 години за непроведени достатъчно мероприятия. И 1 година ми дадоха за изразходване много пари за провежданите мероприятия. Парадокс на съда. И изяснихме въпроса с вносните марули. Не е имало вносни марули и Григор Стоичков е... Не е имало нито внос на вода, нито вносни марули, нито внос на някакви продукти, нито специални лекарства. За вас специално? Гарантирам го. За вас? За Политбюро? За Политбюро. Не е имало. Това съм го казал и сега го казвам. Това е истината. Григор Стоичков ли направи НДК-то? Не съм го направил. 5000 души работници. Но аз като отидох, създадох организацията да ги има тия 5000 души. Там се работеше на 30 смени. Ама сега може ли да кажем ние, примерно, че ти си човека, който направи това НДК? Не може да се каже така, че аз съм го направил, защото там са държавни пари. Да, ясно да е, си ги ръководил. Но беше много закъснало строителството. Застанало. Аз не знаех даже. Аз съм ходил на 2 срещи така. Беше създаден един съвет за изграждането. Но аз отивам там, изказвал съм се. Казвал съм какво трябва да се прави. Но една група строители, кой беше начало, не мога сега да ви кажа, 5 души да отидат при Тодор Живков. Що? Да се оплакват нещо? Не, му казва, че строителството на НДК-то се проваля. Не беше започната сцената още там. Да. Господа, вие ще казвате кой. Пълни ги, какво ще казват? Мъничко, стига, че не с кола. Той е, кой кара колата? И казват, изостава, проваля се, няма да стане това НДК. И той вика, какво предлагате? Предлагаме, вика, с... Ами вика, ако искате да стане, пратете Григор Стоичков да отговаря за строителството. И какво са говорили, не знам. И мен ми вика Живко, ви казва, тук ме една група и казва, че ти трябва да се вземеш с строителството. Викам, какво значи да се взема? Нали, там има хора отговори, да бе. Викам, аз ако се взема, аз не мога да седа и в Министерския съвет и да строя това. Да. И ние забравихме, нали имаше тук работа, да не си нещо. Нищо не сме забравили, спокойно. Отивам, казвам на Станко Тодоров. Вика, аз знам. Той ми казва. Викам, ще ме извиняваш, обаче аз ако отивам, трябва да отида там. И същата вечер тръгвам си в 8 часа и казвам на шофьора, припрете НДК-то. Те строиха, беха стигнали до некъде. Влизам, срещат ме 2 полицаи, милиционери. И казва, къде е, бе, другарио? Викам, тук искам да видя. Сега е късно. Не може да видиш. Викам, къде пише, че не можеш? Кажете ми некъде да има знак, че не може да се влиза да на строежа. Кажете ми. Нема. Тогава защо ме спирате? Вика, дай си личната карта. Аз викам, не нося лична карта. 5 лева глава. Аз действително не нося. И извадих, дал 20 лева. Той ми върна 15. Да. И аз продължих. Обаче там намерих една група строители. Поговори с тях? Разговарям, отивам при... Тогава малко имаше, нощно време не работеха. Обаче аз исках да мина да имам така зрителна памет. И ме настига този полицай отново. Викам, а вие сте още тук? Викам, да, и още ще бъда. Не може да го... Трябва да направим да напаста. Викам, слушай, отиди, обади се на твоите началници и им кажи, че един не се подчинява, тук се разхожда. Нека дойдат, викам, с една кола да ме арестуват. Магисто тук. Като си тръгнах, нямаше никой. Обаче на другия ден отидох. Той не беше иззиран. Обаче залата така вече... Сцената не беше започвана. Основите не бяха започвани.
Обиколи го там с Делчо Гюров, генерален директор на Състрой, разказваме какво, що, време. Където е третия етаж, където е за балкона, там площадката така беше излета. Викам, Делчо, ето тук ще ми се направи кабинет и секретарка. От тия сглобяеми елементи, дървени, 6 сглобите, даже точнихме колко метра, той е инженер, Делчо Гюров, и секретарка. И от тук има работничка. Едно момиче, което е завършило строителен техникум, но така го подберете, знаеш, ще им бъде секретарка тук. Ако може за 3 дена да направите кабинета, и се поръча една маса, 20 стола. Значи, заседателна маса, така. И едно бюро. Нищо друго не ми трябва. И това го направиха за 5 дена. И събрах, разбира се, целият нет в тази зала, в друга. И първата казах, съвета, който има, си остава за консултативен орган. И на мен ми малко си пи кафе. Аз не пия кафе, така че това ти го дам. Не пиеш ли кафе? Да, не пия. Ти си пи на коняк. И казвам, организацията се изменя. А ще усъвършенстваме потом. Вода може, да. Да. Казвам, както са управленията на Състрой, те ще бъдат по етаж. Първо управление на първия етаж, второ управление на втория етаж. А те сега един строй стълбището, друг не знам какво строй, така обръкана организация. Пак с тия специализирани се остават. И казвам, вероятно и това не е най-идеално, но с това започваме. И оперативките се правят вечерно време от 8 часа. Всички началници на управление в 8 часа се явяват, докладват и така нататък. Значи ти си човека, който го е направил. Аз се изненадвам. И сутрин минавам с всички началници на управление така и гледам на един началник управление, 5-то управление, докладва за етажа. Но аз вече бях минавал, познавам го. И като почна доклада, викам, спри. Ти не познава състоянието, викам, на обекта си. Запознай се и утре сутринта ще ми докладаш подробно. Аз действително бех няколко дена, но аз така имам набито око, като мина един път. На другия ден минава, друг се явява и работил. Викам, къде е началника, бе? И той има работа. А где го вие сте? Аз съм заместник. Така ли? Доклада е добре. Вечерта Петър Междуречки присъстваше и Чудомир Александров на оперативката. Аз много не се говореше. Изслушвам ги и накрая заключвам. Това се прави, това си. И последна точка. Уволнявам, снемам началника на Пето районно управление за неизпълнение на задачите си на Конгреса. Закривам заседанието. Нито питам партията, нито нищо. Въпреки това ме първият секретар не съгласувал. И внесох така един респект в кадрите. Да. Разбира се, този стрес, началниците на управлението, бяха уплашени. Разбрах, че съм пренавил гайката. И една вечер един началник го немаше, неговия заместник. Свършваме към 10 часа оперативката, 10:30 беше. И понеже аз всичките не мога да ги видя, той се обади нещо да пита. Но викам, ти ли си? Къде ти е началника? Али къде си? Викам, ти си несериозен, бе. Помниш ли една вечер, че се басирахме, че няма да свършиш задачата, а ти ми каза, че ще басираме. Басирахме се на бутилка водка. И ти не я даде. 2 съм приготвил. Викам, донеси ги, бе. Аз нарочно. И викам на секретарка, вземи и ти 2. И викам, сега тая вечер по една водка. Началниците на управленията, като уволних ходил началник, те е един стрес вече. Знаеш ли? И тогава изпихме водката. И аз им казах, викам, не може така. Трябва да разберете, че за да направим това, трябва друг дух. Но това още в началото.
Аз, понеже съм бил в 3 министерства, знаеш, така съм трупал достатъчно опити с кадрите и с така нещо. Трябва подход, да. Мен, като Живков ме извика да ме прави министър на транспорта, му викам: другар Живков, ако бехте ми предложили министър на земеделието, с удоволствие. Защото като първи секретар най-много се занимавам с селското стопанство. Ко разбирам от железници? А пък да не говорим за авиация, нищо не разбирам. Там всичко си има. Обаче няма ред и дисциплина. Ред и дисциплина няма. Това е разложена работа. Разложена? Марин Вачков беше тогава. Разложена работа. Разложена работа. Едно скромно историческо наблюдение, ако мога да вметна в думите на другаря Григор Стоичков. В историята като че ли остават няколко вида хора. Остават тираните, остават пророците, остават завоевателите. И със сигурност остават строителите. Ръководителите на строежи, не фаянсаджиите. Случва ли се на тебе да раздаваш апартаменти, както Живков? Не. Никога. Никога. Като бех първи секретар... Само от него ли искаха апартамент? Не. Първи секретар, когато станах на окръга, аз нямах апартамент къде да живея. Живеех в една стая, хол и кухня с 2 сина в захарна фабрика там бех. Но бех доволен. Правиме първите 2 блока на окръжните ръководства, на окръжния комитет, окръжния съвет и другите ръководства. И ги разпределяме. За окръжния комитет на партията толкова, за окръжния съвет толкова, за окръжните ръководства толкова. И казах: окръжния комитет на партията има партиен секретар и председател. Те да оценят на кого да се дават апартаментите. Предлагам това да стане в окръжните ръководства. Не тук викам председател на окръжния съвет сега да се заяви с разпределение на апартаменти и така нататък. И никога не съм се занимавал с разпределение на апартаменти. А след мен е накарам Николай Долгеров. Отиваш при него, отваря човек, ти дава заповедта, нали? Даже има заповеди не надписани. Той ти е надписан и ти я дава. Това беше чуждо на мен. Никога не съм се занимавал с такива въпроси. Ако трябва на някой да се помогне, аз казвам: абе, имайте го преди този човек, но по общия ред. Колко пари имаш в джоба? Сега може би имам... Мога би... Да, покажи ми. 56 лева. 56 лева. Ти си един богат пенсионер. Да. Благодарим ти за това интервю. Нещо много интересно ми каза другарят Григор Стоичков, след като спряхме камерите и седнахме за по един коняк. От труд не се забогатява, казах му аз. А той ми отвърна: но от труд се живее. Замислете се над това. Не можем всички да сме богати. Трябва обаче всички да живеем. И трудът е най-простия и свестен начин да живееш. Старите ръководители, другарите, знаеха това. Те осигуряваха онова, което липсва днес. Осигуряваха работа и перспектива. Работата не беше българска, перспективата беше съветска. Обаче и до сега някои хора мечтаят за онова време. Дано днес от думите на другаря Григор Стоичков да сте разбрали защо мечтаеха и продължават да мечтаят българите.